Последната възрастова група на 55 годишните. Жени 55, победител Павлина Браун Тинган Ловеч. Второ место за Мариса Данилова, младост Благоевград. Мъже 55, първи Младен Маринов, Бежен Тетевен. Втори Ради Ганев, Александър Лудостик Софи. Трети Тончо Тонев, Кракра Перник. Много кметът на град Прем. Госпожа Донка Михайлова награждава победителите. И един специален пакет за заслужения майстор на спорта Маруся Данилова. По случай кръгла годишнина. Аплодисменти за Маруся Данилова, многократна държавна шампионка на победителите в Купа България, участник на световни първенства. И от тук нататък започва Рок Академията. Яки жици срещу наркотици. Не, това са единствените обувки в света, де пише Made in България на тях. Въобще няма срам. Приключихме с награждаването и е време да започнем с музиката. Аз мога да свира черната овса сам. И това ми стига. Локална студия Усмивка, която отпразнува своя 40-ти рожден ден. Ознаменувани с издаването на юбилейен диск с песни, написани специално за състава. Усмивка, уважаеми приятели, участват в престижни национални фестивали и конкурси. Международен фестивал на изкуствата Трикси, конкурс Елфея в Извърче, Стара Загора, национален конкурс за вокални формации, хармония и много други. Много е важно да отбележим, че е финалист в националния етап на детска Евровизия 2008 година. Там взема второто място. Репертуар е изключително разнообразен. На Рок Академията, т.е. сега, състава ще бъде представен от солисти. Следните хора, които ще изпълнят следните песни, Слънчогледите от репертуара на Mary Boys Band изпълнява Йоанна Пътова, която е тук до мен, от дясно ваше ляво. И след нея My Happy Ending с репертуара на Avril Lavigne изпълнява Ивела Русенова и Bring Me To Life от репертуара на Evanescence изпълнява Василена Ангелова. Нека да ги аплодираме, старт на Рок Академията!